хора, това е нов канал на тема колела. Тук ще има много разнообразен контент. Под разнообразен имаме предвид, че всичко ще е на тема колела. Не е разнообразно, но както е. Сега отиваме към моите другари и по-късно във видео ще направя байкчек на моето колело. Ще ви запозная с момчета, с които карам и ще направя байкчек и на техните колела. Други ще да дойдат, ще направя байкчек на моето колело. Това е Bulls Wild Cup 2 2014 с вилка RockShox сектор въздушна, шок Santur Epicon и той е въздушен. Какво друго да ви покажа? Курбели Shimano, педали Shimano, обтегач е Shimano SLX, 10 скорости, отпреде 3 скорости има, 3 венеца. Какво друго да ви покажа? Това за заключването на вилката е на RockShox, спирачки Tektro. Тук пише нещо про, не знам. Сега спирачки още. Какво друго? То друго няма какво друго. Гумите, предна гума Schwalbe, задна гума някаква, не знам. Капли, диск Double Wall. Това са оригиналните на колелото. Дисковете са Shimano и двата. И друго не остана. Колчето и седалката са и те оригиналните от колелото. И какво? Чашките и това. И те са оригиналните от колелото. Бара е сменян само. И грифовете са сменяни. Друго сменяно по колелото, мисля, че няма. И да, това е. Това е колелото Boardman на Самуил. Вилката му е RockShox Recon въздушна. Предната гума е Maxxis, мисля, че това беше Minion GHF предната. Задната е чист нова Maxxis Minion GHR2. Шока му е RockShox Deluxe Select Plus. Тежката газария. Седалката му е оригиналната на Boardman. Колчето някакво китайско. Каплите и те са оригиналните на Boardman. Спирачките са същи като моите, ама друг модел. Пак са Tektro. Бара му е на Boardman, лапата му и тя оригиналната от Boardman. Не е верно, не е на Boardman. Добре, добре, оригиналната от колелото, гриповете са почти чисто нови смени наскоро. Подеден. Няма, не е подеден. 11 степен на касета, един венец отпреде. Това. Обтегача му е Shimano Deore и друго колелото няма какво да се показва. Кажи, и между другото това колело се продава. 1600 лева. За най-бързите. То хубав трек е на оня там деца изкрил за дървото. И Велин. Това е трек Fuel X7, трета генерация. Вилката му е RockShox 35 140 мм холд. Шока му е RockShox Fox Float. Колелото е 2021. Спирачките са TRP Suede Evo. Скоростите са
Срам NX. Коучто, не го знам какво е. Да, някакво китайско коуче. Ей. Какво друго? Главината му е... Каква му е главината, бе? Всъщност? Не знам, някаква главина. Но... Главина шумна. Да, много шумна главина. Я го обърни колелото. Не, ще го обърна. Така? Не така. Това. Не така, бе, брат. Остей. Чакай. Дигни го. Дигни колелото. Охуе! Стоп! Да, много шумна главина. Му се мъчи да го свали коучето. Той е от умниче. Кой? Мале ще да падне колелото. Май ще го бият. И по това колело е всичко. Това е всичко.